Така, какво имаме? Сигнал генератор, усилвател 100 вата, нискочастотен, токова напреженова сонда. Така, тук вадим данните. 400 Hz е частотата. Индуктивното съпротивление на приемната намотка е 190 мH. Тварното съпротивление е 171 Ома. Така, и данните са следните, които ще покажем след малко. Така, ето, 100 Ома, 33, 27, 10 Ома, 1 Ом тварно съпротивление. Така, ето го осцилоскопа. За момент спираме, за да може данните така добре да се виждат. Имаме, примерно казано, 400 мВ. Така, на 55 мВ. Това е твара, който е отдолу. Значи това от отгоре е това, което вкарваме като напрежение в първичната намотка. Това е напрежение поток по косинус фи. Това е активната мощност напрежение поток по косинус фи на приемната намотка. И вижте какво се получава. 309 волта, 17,9 мА, 400 мВ е, грубо казано, консумацията в първичната намотка. Това, което получаваме, е 55 мВ. Така, това нещо. Махаме стопа. Така, сега изключваме твара. Така, изключваме твара, пак го даваме на стоп и в момента какво виждаме? 399 мВ е твара в първичната намотка. Тук е под 1 мВ на вторичната страна. Ето ги нещата. Ето твара е изключен, за да се види копчето. Абсолютно всички неща. И какво имаме на практика? Значи 6,28 по 400 Hz по 0,9 и получаваме 477 Ома. Индуктивно съпротивление, активното е 27 Ома. Така, твара ни е 171 Ома. Напрежението е 3,09, делим на 17,86 мА и получаваме 173 Ома. Това е реалният твар, който се получава. Обаче, индуктивно съпротивление имаме 477, 27 Ома, а тук в момента те липсват, а са налични. Така, ето пак връщаме нещата, за да се видят. Нали? Примерно 400, включваме го това нещо. Така, и сега включваме пак твара. Така, пак даваме стопа. И виждаме 393 на 17,760. Така, ето къде е включен твара. Ето нещата, ето усилват. Пита се в задачата къде е индуктивното съпротивление на вторичната намотка, което в момента не се отразява.